Заради обилните дъждове през последните няколко седмици ягодите в Поповският регион са започнали бързо да изгниват, а на места загубите са достигнали почти 50%, отчитат част от земеделците в региона. Другият основен проблем при градинарите е, че желаещите да берат плодове на полето са изключително малко, въпреки високият процент на безработица. Половината продукция трябва да се изхвърли. Всичко е изгнило. Ето, може да видите. Няма добив, няма добив. Как ще има при тия дъждове добив? И изкупната цена и на малини, и на ягоди е евтена. Евтена е. Той е на нищо не прилича. Няма стандарти, няма изкупни цени, каквито, който където мине е така. В началото на сезона на пазара цената на българските ягоди достигна около 5 лева за килограм, а в момента тя варира от 3 до 4 лева в зависимост от самият плод. Въпреки трудностите, производителите продължават да се надяват, че ще успеят да спасят останалата им продукция, но за печалба трудно може да се говори при тези условия, допълних от бранша.